Дами и господа, малки и големи, честита Коледа на всички. Аз съм Зойко, а това, което гледахте, се нарича Абракадабра с Зойко. Благодаря ви, че сте тук, защото без вас, моята работа без мисия. Силно се надявам да съм ви докосна и да съм оставил магия и вълшебство във вашата сърца и душа. За мен беше удоволствие, благодаря ви. Бъдете живи и здрави и нека Господ да ни благослови. Благодаря ви.